Петър Белбаров, Дани Любомиров. Ще направим един малко по-дълъг анализ на изключително късия матч, който се случи. Момчета, какво мислите за тази среща? Пепи, ти се усмихваш, Дани и ти. Кубрат Пулев изключително убедителен, трябва да го поздравиме. Много хора се съмняваха, казаха, че може да има проблеми, но се оказа, че Кобрата всъщност без абсолютно никакви колебания отказа Франк Мир. Пепи, какво мислиш за този матч? Ами, той формата е такъв, че честно казано, изцяло в ущърб на ММА бойците, нали, този Trial Combat формат, тъй като реално те не могат да използват абсолютно никакъв прием от ММА. Видях, че даже и в клинча много дълго не могат да стоят, така че те са изцяло ощетени и според мен си абсолютно закономерна победата. Той предвид, че Мир, нали, за хората, които го познават, са друг въпрос, че той очевидно отдавна излезнал от така от състезателна форма и дейност. Той беше граплър, много добър граплър и бокса никога не му е бил сила, така че пите игра просто бокс с по-малки ръкавички. Аз лично за себе си не съм очаквал някакъв друг изход. Дани, много интересно. В крайна сметка ММА бойците победиха боксьорите от всички матчове и като точки, и като брой на победите. 4 на 3 победи за ММА бойците. Преди началото на матча за Кобрата притесняваше ли се от този факт, защото тогава ММА бойците водеха 4 на 2? Да, и по точки беше 14 на 3 даже, нещо такова. На 6, да. На 6 после, да, защото Митрион пък загуби точно преди Кобрата. Ами не бях много притеснен, защото те и съдиите малко бяха объркани. Нямаше много единодушни решения, бяха повече такива разединени, смесени. Но специално за Кобрата пък изобщо не съм се притеснявал, мога да кажа, но очаквах малко повече от Мирде. Сега капитанът на отбора ММА и Rampage Jackson, който най-вероятно феновете на бойните спорта много добре познават, той каза веднага след края на битката, че Мир е бил контузен и е излязал едва ли не просто за да не развали цялото събитие и едва ли не това му е попречило да покаже най-доброто, което разполага, но той, както и Пепи каза, той си е граплър по бразилско джиу-джитсу майстор. И Кобрата просто го размаза. И ако даже рефера, който е известен UFC рефер, разбира се, Дан Миралиота, мисля, че прекалено късно даже спря цялата битка. Кобрат показа известно ми усърдие, дори не искаше да продължи да атакува, видя, че Франк Мир изобщо не е добре. Пепи, имаше известни проблеми в първата минутка, когато имаше доста клинчове. Видя се, че и двамата могат да се ударят добре зад главите и в клинчовете. И Кобрат изобщо нямаше никакви колебания. Явно, че е тренирал този елемент от срещата. Ми вижте, това се го има и в професионалния бокс. По принцип няма особена разлика в това отношение. Знаете, че за разлика от олимпийския, там неминуемо има удари за тила, нали, малко повече боричкане и така нататък. Даже бих казал, че повече даже ги остават да стоят в клинча, отколкото тук доста бързо в този формат Trial Combat ги разделяха. Така че конкретно за Кобрат и за един професионален боксер не мисля, че имаше кой знае каква разлика. Единствено ръкавиците, че нали, са една идея по-малки и стил свободни пръстите, но рано когато не можеш да приложиш абсолютно нищо от ММА, те общо взето е само така малко тип формалност, нищо повече. Дани, ръкавиците сякаш се оказаха, че са от полза на боксера, който удря по-тежко, защото Кобрат вкара много чисти удари, беше разклатен още след първата комбинация Франк Мир, така и не успя да се окупити, падна му гарда, изгледаше объркан. Аз лично не разбрах защо са оставени пръстите така свободно извън ръкавиците. Това беше може би само визуално чисто, за да напомня на ММА, но
те нямат никаква полза от това, защото няма някакво, няма граплинг, нали, няма тейкдаун и няма такава борба, с каквато можеш да захванеш противника си някъде по тялото му. Така че това беше май само просто така като ефект. Иначе той Пепи го каза, да, по-малки, но наистина по-чистите комбинации на кобрата. Свалиха му гарда, но той Мир нямаше и много добър гард от самото начало, като че ли и клинча наистина беше чисто такъв мръсен бокс едно. Не беше като Муай Тай там да си разменят лакти или някой да притиска с едната ръка главата и с другата да налага в тялото. Това го нямаше толкова, по-скоро се прегръщаха и удари зад така, около ухото. На кобрата очевидно му допадна този формат. Пепи, мислиш ли, че от тук насетне той би могъл да се концентрира повече върху такива мачове? От една страна, очевидно, че хонорарите са доста сериозни, поне от информацията, която имаме, в сравнение с евентуален професионален боксов мач, който той би могъл да направи, вече не за световната титула, там където парите са много по-малко. Смяташ ли, че това ще бъде бъдещето за него? Ами, вижте, зависи как се развие това като формат и дали ще привлече интереса на публиката. Сега, очевидно формата, нали, събира вече в голяма степен излезнали бойци от прайма си в съответния спорт. Нали. Както виждате, това са боксьори, които вече не са така повечето от тях на топ ниво, как по същия начин и по-застаряващи ММА бойци, които вече не нямат възможност да са в вериги като UFC, понатрупали малко загуби. Ако този формат е интересен и се гледа, очевидно има добри спонсори там и така добри пари са им дали, защо да не играят. Освен това, за един боксер, реално такъв формат би бил и доста по-щадящ самия него, отколкото когато трябва да играе с наистина професионализъм в бокса, с малко по-големи ръкавици. Както виждате, тяхната форма на ММА боците, нали, конкретно на Мир, такъв тип граплари, които са повече на земя, не са толкова умели в бокса. Дани, според тебе, ако трябва да избира кобрат, дали да тръгне отново по пътя на професионалния бокс атака на титлата или да се фокусира върху Triad Combat, какво ще избере? Тук задължително отварям една скоба. Кобрата вече не е в топ 15 на нито една от професионалните боксови ранглисти. При това той не е в топ 15 от месец март. Тогава за последно беше в ранглиста на IBF. От тогава той е изваден от ранглистите, което означава, че може би трябва да извърви още няколко крачки, да направи няколко мача, за да се върне в подстъпите за атака на световна титла. Да, и то чухме, че примерно се говори за евентуална битка с Джо Джойс, който пък през WBO евентуално да се заформи някаква, нали, двубой за претендентско място, но общо взето ние знаем каква е горе-долу картината на титлите в тежка категория и трима души в момента ще си ги оспорват, даже Уайлдър вече го изключваме, то е ясно, че са Фюри, Джошуа и Юсик. И дори Дилиан Уайт сега, не знам дали ще се дореди за двубой, въпреки че от години е официален претендент. Съответно, кобрата, ако трябва да изчака потенциално още, може и две години да станат, и тогава вече ще е още по-възрастен, затова може би по-добре да погледне и към този формат. Той Пепи спомена, че му хареса май, а на мен ми се стори също, че беше така, защото след това много така го похвали и каза, че това е бъдещето. И ако продължава с нокаутите, защото това беше атрактивна победа всъщност от организаторска гледна точка, може отново да го поканят и да се изправи също някой по-така известен със страйкинга си, примерно дори да е пак бивш ММА-ец, но да е известен със страйкинга си и да стане малко по-равностоен двубой, защото сега определено не беше. Ще бъде много интересно да видим как ще продължат тук насетне нещата. Ако брат каза нещо в своите интервюта преди тази среща, че има намерение да направи мач по правилата на профи бокса през февруари. Но Пепи, ако наистина ти поговори малко и за това, колко по-щадящ е този формат от гледна точка на ударите, които поемаш, от гледна точка на конкуренцията, защото едно е да се биеш с някой професионален боксер от тежка категория в топ 10, друго е с 42 годишен ММА боец, който идва от жиу-джитсу и граплинга и чийто страйкинг не е чак толкова класен. Да не говорим, нали, за фактора пари, защото очевидно, че парите са много по-сериозни.
Според тебе, може ли Тервел Пулев да се включи в този формат, тъй като при него виждам един застой в кариерата. Той не е имал матч от онова приключение в Южна Африка. Сега и покрай коронавируса по-трудно стават нещата. Той специално пристигна също в Штатите да бъде близо до Браци. Боксер, който е много класен, и защо не е него да го видим? Как мислиш? И, възможно е, обаче това си вече намерение на самия Тервел и отзнане това зависи от дали организаторите биха го поканили сега, предвид, че и брат му е там, може да създаде някакъв такъв контакт и колаборация, обаче това вече са само теории на вероятностите и по-скоро може би въпрос трябва да бъде зададен към него, така че не мога да кажа. Вече това си зависи от тях. Като погледнеш езика на тялото на Кобрат в медийните събития и от тези две минутки на ринга, в каква форма ти изглеждаше той? Не е в топ форма, то е ясно, но аз според мен той знае също какъв човек се изправя и едва ли е бил много притеснен. Изцяло всички преимущества са на негова страна. Не мисля, че е бил в някаква, кой знае каква завидна спортна форма и да кажеш, че се е готвил, кой знае колко, но той като цяло си е боксер, който си има боксов интелект и си спази дистанцията, спази това, което трябваше да направи и си въобще по никакъв начин не пое никакъв риск и си свърши работата умел, както и трябваше да бъде срещу такъв противник. Дани, според тебе, възможно ли е Кобрат отново да атакува световната титла? През май месец той ще стане на 41 години. Ти спомена вече тези две години, които ще му трябват евентуално да пробие между всички останали претенденти. Каза основните три, но нека не забравяме и тези официални претенденти, които са на отделните организации. Те също ще имат претенции да се бият за световните титли в професионалния бокс. Според тебе би ли тръгнал той по този път? Ами трябва да си направят сметката с неговия екип, че това е наистина много дългосрочна стратегия би било и няма гаранции за успех, защото ти спомена другите претенденти също имат своите претенции и те дори да трябва да защитават претендентската си позиция, това не означава, че непременно Кобрат ще ги нокаутира всичките, както сега видяхме също мир, защото са много сериозни боксьори. Аз споменах за Дилиан Уайт, например, който пък си чака човека от толкова години вече, въпреки че е под крилото на Еди Хърн. Съответно, ми струва много, много трудно и много сложно, а пък на този етап от кариерата му не знам колко и чисто самата му мотивация, самия му хъс са на това ниво, че да прави такава инвестиция в своето бъдеще, защото виждате, че ето една такава оферта от промоция като Трилър изглежда много по-привлекателна именно на фона на сегашното състояние в тежка категория и на етапа на неговата кариера. Той все пак два пъти се би за световна титул и даже реално три пъти си издейства матч, защото първият път с Джошуа се развалиха нещата. Стана въпрос по-рано и за предизвикателството от Джо Джойс. А лично на мен ми се струва доста нелогично Джо Джойс да предизвика Кобрат, понеже в момента Джо Джойс е на второ място в ранглиста на WBO. Първото място е вакантно, а той не може да спечели кой знае колко от мача с Кобрат Пулев, но може много да загуби. Виждали сме в миналото съотборника на Кобрат Пулев, Денис Бойцов, така направи един мач с Алекс Лиапай, който трябваше лесно да спечели. Вместо да го спечели, го загуби. Алекс Лиапай стана претендент за титлата на Владимир Кич, който след това играе мач с него. А Пепи, мисля, че ти се засичал с Джо Джойс, докато се биеше за британските лулове в световните боксови серии. Имаш, предполагам, поглед върху неговата игра. Играл си с Кобрат Пулев неведнъж на спаринги. Какво мислиш за такъв матч, силните и слабите страни на двамата? Аз съм играл неведнъж спаринги с Джо Джойс на различни лагери и така имам наблюдение и върху него. Фактът, че в момента британецът е в пика си на кариерата си и определено поддържа много, много завидна и сериозна форма. За мен лично би бил интересен матч. По-скоро на този етап предвид и формата на Кобрат в момента давам предимство на Джо Джойс, но той е наистина и доста труден противник.
как да ви кажа, човек, който изключително много настъпва и пуска удари, чак такова нещо, аз не съм виждал в тежък боксер. Те има доста така хора, които, нали, малко го подценяват, особено преди да победи последните си двама противници. Доста го подценяваха, че е стояло малко смешно на ринга, че, нали, и така нататък. Не изглежда като типичния боксер, но ви гарантирам, че определено е доста, доста труден противник. Страшно много удари пуска, не спира, нали, това за един тежък боксер е много, много силен кос. Така че не знам дали биха се срещнали, както ти каза, това едва ли е много добра стъпка на Джо Джойс, предвид колко е напред в ранглистите. Странно би било, но определено доста ще бъде трудно на Кобрат с него. Определено. А пък за самия Кобрат не знаем го, нали? Конкретно доста, доста добър, така, има изграден боксов интелект, играе много добре от дистанция, но там наистина определено ще трябва да бъде в доста добра срещу такъв противник. Трябва да си в много добра кондиционна форма, за да можеш да, да поддържаш играта и да наложиш своя стил на игра, защото той наистина ти я разваля с постоянното вървене напред и с постоянното фърляне на удари. Така че определено от към кондиционна форма трябва да, а вече предвид и възрастта му, дали ще може да поддържа и да направи, вече това е друг въпрос. Това самия той си знае, но за мен лично би бил интересен сблъсък. Дани Джо Джойс наистина беше впечатляващ последните си мачове с Даниел Дюбуа, когато беше и аутсайдер в тази среща и срещу Карлос така, въпреки че срещу камерунеца Джо Джойс отнесе първите 3-4 минута много удари, изключително много удари, защитата му много се пропукваше, но за сметка на това брадичката му се оказа желязна и в крайна сметка той успя да откаже камерунеца срещу Кобрат. Мисля, че това може да бъде фактор, ако евентуално се срещнат, тази не чак толкова стабилна защита. Пепи отбеляза, че той пуска много удари. Нормално, когато пускаш много удари, ако има срещу теб един контрираш боксер да те засреща. Как мислиш, твоето мнение за такъв потенциален матч? Извинете ми, той Пепи доста добре го описа според мен като стил. Ти спомена, че когато пускаш много удари, нормално да има отваряне на така, пробойни в защитата. Аз не бих казал, че Кобрата е чак контратакуващ, нали, или чак толкова засрещащ, но пък може да го прави с тези прави удари, които така или иначе са му страхотно майсторство на него. И със сигурност ще има къде да ги ползва. Тези леви прави, тези класически комбинации, дори днес ги видяхме също Мир с всичките условности на неговите пък достоинства. Де. Но със сигурност ще бъде много интересно за Кобрата и той може много да спечели наистина от такъв двубой с Джо Джойс и да се върне в ранглистите, ако това му е наистина някаква цел. Други въпроси, че както вие споменахте, Джо Джойс пък може прекалено много рискува като че ли с този сблъсък и зависи също кой ще бъде така, главният организатор, дали промоутерите на Джо Джойс или пък на Кобрата също. От тази гледна точка също би било интересно, но със сигурност такъв матч би бил изключително позитивен за Кобрата във всички параграфи, според мен. Много е хубаво, че Кобрат отново се завърна към победите, но ми се иска да поговоря малко и за матч с Джошуа. Пепи, ти беше за кратко част от лагера на Кобрат, говорил си и преди за този момент. Самия Кобрат каза нещо много интересно в своя интервю преди ден-два, че той е имал един спаринг партньор за матч с Джошуа, който също е преболедувал COVID. Самия той си призна, че подготовката му не е минала както трябва. А смяташ ли, че ако всичко се беше наредило за Кобрат, той щеше да има много повече шансове срещу Джошуа, щеше да бъде по-равностоен? И всъщност, къде сбърка Кобрата? Чисто организационно ли не успя да намери спаринг партньори? Разкажи как става всъщност за публиката намирането на тези спаринг партньори обикновено. Колкото по-качествен е спаринг партньора, толкова повече пари иска той, за да присъства, да речем, седмица, две, три на даден лагер. Така ли е? Разкажи въобще взето този процес, защото за него не се говори много-много, а е много важен. Ами, вижте, в професионалния бокс и конкретно когато си на такова ниво, като Кобрат,
вече претендент за титула. Това са вече в повечето случаи боксьорите сами си поемат лагерите като цяло и сами си плащат за голяма степен за спаринг партньорите. Съответно, там като организационно е малко по-трудно, когато, както си спомняте, беше по време на COVID-кризата, доста по-трудно се намираха и спаринг партньори от чужбина. Все пак, знаете, пък Джошуа е в Великобритания, там знаете колко много качествени боксери има само от самата страна и от близките, така че наистина тогава конкретно беше много по-трудно и за самите, за една малка България да си намери спаринг партньори, защото и не само организационно, но и финансово доста по-сложно беше, защото трябваше, нали, той да се пази от коронавирус, както, нали, последствие се оказа, но не е успял да го направи. И чисто организационно е доста трудно. Освен това, пак казвам, боксьорът се поема в повечето случаи всичко. И вече аз съм напълно съгласен с тебе, защото ти ме попита, нали, за дали щеше да има друг развой матч. Аз друг развой не знам, но конкретно подготовката му силност може да бъде много по-добра, с много по-качествени спаринг партньори и с повече такива, но това си е вече негов личен избор. Той така е, вероятно така е преценил, или имал такива, не имал достатъчно ресурси, или пък не е успял да го организира. Вече в такива случаи менеджерите помагат, да се намират спаринг партньори и те пишат и звънат на различни такива, които познават и така нататък. Със сигурност по-сложна беше обстановката по времето на когато те играха с Антони Джошуа. Той определено британец имаше предимство в това отношение, тъй като все пак Великобритания знаем за колко много има възможност за тежки боксери, но от околните също държави да могат да се намерят. Но това е. Дани, ти какво мислиш по въпроса и в добавка реванша Джошуа Усик, как го виждаш, тъй като сме на темата Джошуа? Аз само да допълня нещо интересно в този смисъл с спаринг партньорите. Ото Вален се беше оплакал, че 20 000 долара е дал за подготовка за мача с Дилиан Лайт, който пропадна. И Лайт каза, ми дадено, това е, нали, нормално, случват се такива неща, защо се оплакваше. Пък от гледна точка на Вален това беше наистина огромна инвестиция за неговото развитие, защото все пак той не е чак толкова топ боксьор, нали, общо взето. Той се прочу най-вече с кървавия мач с Фюри. Така че, щом той инвестира толкова много, представяме си, когато става въпроси за, нали, световни титли и така нататък, съвсем огромен е ресурса наистина. И Пепе вече обясни там доста добре. А иначе Джошуа Усик, вече то май целият свят е очуден от тактиката на Джошуа, само хората в неговия щаб не бяха очудени от подхода му в първия двубой. Така че, съответно, вторият така реваншът би трябвало да бъде корено различен от негова гледна точка, като подход най-малкото. Айде, като крайен резултат, може и пак Усик да си го победи, то няма да бъде нещо шокиращо, но поне Джошуа е хубаво вече да го видим как някак си търси нокаут и действа като тежкият боксьор от двамата, защото разлика в размера има, нали, Джошуа си е от един от най-тежките така, в тази дивизия и би трябвало да използва тези си силни качества. Да го видим поне пък, дали ще му донесе успех, е друг въпрос. Еби, ти как мислиш? Ще промени ли нещо Джошуа за реванш? Той отиде в Штатите да си търси треньор, очевидно, че иска да подходи по различен начин. Ами, нормално е да иска да подходи по различен начин. Аз още като свърши матча тогава, по-наче от една медия, ако търсих и им казах абсолютно същото, че... Аз бях. Да. Нали, не знам дали не влизаме, да, в такова някакъв сблъсък на интереси, затова казах една медия. В случая, да. Добре. В случая тогава точно това говорихме, че според мен той трябва незабавно да уволни екипа си, защото чисто тактически много грешно подходи и бяха много като цяло грешни съветите от страна на треньорите. И той точно това направи.
Той точно това направи. Както сме си говорили с тебе, помниш, Джошуа си е тежка категория. Той е натуралната тежка, докато Усик идваше от по-тежката категория. Той има съвсем друг стил на игра и съответно, ако играеш с него, ако се опитваш да се надиграваш с него, това е за мен лично изключителна грешка, защото ти влизаш в неговите води и вече оттам нататък почваш малко по малко с всеки изминал рунд да затъваш. В тях той избра най-грешната тактика, той и неговият екип и съответно това най-доброто е да се смени конкретно екипа. Той определено представя следващия реванш, играе с Усик, трябва изцяло да промени нещата и просто да играе много по-агресивно, много по-настъпателно, да се опитва да му разваля играта, да търси по-силния удар, просто да се опита да го смачка чисто физически, защото определено физически е по-силния, по-мощния боксер. И мисля, че Чисора в предишния матч с Уси показа как трябва да се държи срещу такъв тип боксер. Просто Чисора няма капацитета, чисто нали, техническите достатъчно компетенции да може да го надиграе, но пък се видя лошото момче с мръсната игра, какво може да му стори и определено много добре той тогава подходи и стоя на ринга много по-добре, отколкото Джошуа, който си мислеше, че ще го надиграе. Наистина странно за мен решение от страна на екипа му, но видя се до какво доведе. Сега един реванш би бил за мен лично доста по-интересен, ако той наистина промени подхода си. Виждате и вие как вече говори, как нали, вече с новия тренер, колко по-надъхане, колко по-агресивен, как иска нали, какъв иска да развива на матча и така, което е нещо естествено и така трябва да бъде според мен. Вижда се огромна разлика в настроението и наистина в изказа. Пепи, след малко ще те питам и тебе този въпрос, но първо искам Дани да каже. Дани, ти как виждаш български боксер Петър Белберов като професионалист в тежка категория? Може ли той да стигне до мач за световна титла? Има изключителен аналитичен ум, както ни го показва в момента отстрани. Как го виждаш? Докъде може да я докара при професионалистите? Да, то за аналитичния ум ние си знаем отдавна. То е ясно, че е удоволствие да се слуша Петър как говори за бокс. Иначе отдавна го чакаме при професионалистите и само мога да го кажа да заповяда колкото може по-бързо, защото определено има какво да покаже там и с какво да ни радва. Пепи, кога ще заповядаш на професионалния ринг? Хубавото е, че вече може да съчетаваш и двете неща и професионален бокс и олимпийски бокс. Мисля ли си за този вариант и реално имаш ли конкретни планове в това отношение? Ами да, факт е, че сега всъщност не съм много сигурен вече какво се случва, дали може да се комбинират. По принцип с олимпийския и професионален бокс могат да се комбинират. Обаче виждате, че те се разделиха АИБА от това е Световната боксова организация, се раздели от Олимпийския комитет, пък който организираше Олимпиадата. Так, вече в момента не съм сигурен какво се случва и как стават нещата. Аз отдавна имам намерение да играя в професионалния бокс, просто как да ви кажа, в България много трудно да си намериш някой сериозен, солиден международен промоутър. Съответно, да кажем, намираш си промоутър, който ти организира мачове, така че да ти изгражда добра визитка, да ти изгради рейтинг и след време да почнеш да изкарваш нали, добри финансови средства от това и да вървиш напред. Със същото време пък след това идва въпроса за менеджера и за такъв спонсор, защото той хубаво промоутър ти организира мачове, обаче какво се случва, за да можеш ти да се подготвиш. Поне знаеш, че да кажем в олимпийския бокс всичко това ти е организирано. Нали? Знаеш, че взимаш някаква заплата, има треньори, лагери и просто ти можеш да се биеш. В професионалния бокс всичко това ти трябва да си организираш. Съответно, ако нямаш добър промоутър и спонсор, който нали, да може да ти
покрива определени разходи и така нататък, става много трудно. Съответно, ти трябва да работиш, пък ако работиш, почваш да се разпокъсваш между двете и вече става много по-трудно да можеш да се подготвиш за по-сериозните мача. Та, да, може би някаква комбинация между двете би била най-добре, но в момента не знам как стоят нещата. Имам силно желание, разбира се, но не е толкова просто, колкото много хора си мислят. Много хора ме питат, айде бе, няма ли, ама то не е така. Вие виждате кои са професионалните боксери на България и колко успешни са те. Нали, те се броят на пръста на една ръка и виждате колко е трудно всъщност, като се замислиш. Така че всъщност не е толкова лесно. Не е толкова лесно. Искам да ви благодаря специално за включването буквално минутки след мача на Кубрат Полев с Франк Мир. Да кажем само и на нашите зрители, че малко по-късно днес друг боксер в тежка категория, Пенчо Цветков, ще се бие в Германия с втората ръкавица на Босна, Джордже Томич. При победа Пенчо Цветков ще влезне в топ 200 на ранглистата, което е постижение. Стефани Койков и Радослав Митев Джок са другите двама боксери, които ще участват на тази гала вечер. Всичко най-интересно от това може да видите и на Facebook страницата на Спортната джунгла. Още веднъж, Дани, Пепи, огромни благодарности от сърце. Беше изключително интересно да си поговориме и, дето се казва, да сме живи и здрави, ще се включим още много пъти по подобни поводи. Разбира се. Чао, чао. Благодаря за поканата и всичко добро. Чао за сега. Благодаря, всичко, Олег Ден. Чао, чао.